Не съм се включвала от сигурно една година, но днес реших, има повече свободно време и реших да ви покажа обстановката при нас. Събудихме се и навън е снежна приказка. Рошко! Оле! Рошко! О, къде си напър? Здравей! Къде си му? Здравей! Преди да започна да чистя, ще пусна кучетата, те много обичат снега. Чика! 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 Виж! Рошко! Голяма красота иначе и продължава да вали. Успявам да направя някакви пътеки, доколкото мога. Беше навяло навсякъде, така е въртяло снега от кермидите, целият навес. Под навеса всъщност беше със сняг. Мислех да не ги пускам, ама ние с Рошко излязохме на разходка. Аз днес имам малко повече свободно време, както казах, понеже сутринта не беше минал снегурин. Мина преди малко, а часът е вече 2 и аз не можах да стигна до работа. Рошко, хайде! Не сме се включвали доста време, понеже аз започнах работа. Моят приятел и той е на работа.
и нямаме никакво време. Както казах, имаме много работа. Ходим и на работа и сутрин като станем, първата ни работа е оправим животни. Оправим животните и всичко останало и така тръгваме на работа. Аз съм до 5:30 и след това отново, като се пребера пак животните и така с следващите занимания. И просто беше прекалено еднообразно всичко, което правихме. Нямаше много интересни неща, които да ви покажа, а нямах и желанието да снимам. Сега започнахме да правим ремонт на вторият етаж. Прекарахме вече инсталация. Направихме и тавана на едната стая, която ще ни бъде гардеробна. И обмислям да, ако смогвам, да правя поне по едно видео на 2 седмици, може би. Защото ми писаха някои от вас, които гледат малкото видеа, които съм качила до сега, че са им били интересни, защо съм спряла да качвам. Прекъсвам, за да ви покажа Рошко. Рошко, къде си ти, бе? Събра всичкия сняг. Някой по-надолу в коментарите в предно видео беше писал, че ние сигурно, поне живеем на село, сме от хората, които работят от компютър и затова живеят на село. Едва ли не имат толкова много свободно време, но нещата никога не са така, както изглеждат. Работим в града на около 20 минути. Ние в най-близкия град и за сега се справяме. Ще се опитам, както казах, да ви снимам част от ремонта. Този път мисляме да си правим сами, доколкото можем, да си направим нещата, понеже за първият етаж хвърлихме много пари и повечето ги давахме на майстори. И сега лека по лека ще се опитваме сами. В следващото видео ще ви покажа какво сме направили в момента. Както казах, прекарахме инсталация, направихме тавана, купихме ламинат и лека по лека поне се опитваме да започнем от някъде. Ветеринарна. И така. С това се занимаваме, така се прехранваме. Единственият недостатък, който ще кажа да се може през това време на годината, дали ще бъдат изренати пътните участъци и дали няма да ти спре тока. Но плюсовете са много повече. При вас има ли сняг? Ще ми бъде интересно да видя пак откъде ме гледате и какво искате да видите за напред. Аз ви оставям за сега. До скоро!
лятото. Ела, Рошко. Си пасяхме животните и наближавайки видях, че това беше язовир, но беше пресъхнал. И наближавайки видях, че целият се е напълнил. Много се зарадвах, изглежда прекрасно. Да ви покажа едно бебенце. И какво е, Рошка? Къде сте? Ние с Рошко се прибрахме от разходката. Оп. Сега отивам да си взема малко дръвца и да си запалим печката. Ще се направя едно топло чайче. Есента си правихме ето това заграждение за дърва, но не успяхме да го покрием отстрани и идеята беше да бъдат сухи дървата, но както казах, страшно много навяват. Запалихме печката, отиваме да си правим едно топло чайче и се настаняваме да си почиваме. До скоро. Надявам се да ви е било интересно, макар и малко еднообразно. Но днешният ден беше такъв. До скоро!